И съм твой подарък от Федерацията по снукър в България, от мен самата, от клуб Далан, от кмета господин Терзиев, кмета на София и от екипа на Григор. Силни аплодисменти за нашите момчета, които са прекрасни. Днес чух, че се помоли да ти попея тази песен, но не ти я пуснаха. Сега аз дойдох лично да ти изпея. Готов ли си? Живи за теб. Силни аплодисменти ще пеем и всички тази вечер. Ръцете горе! И сега момичета, когато аз съм записвала тази песен, Григор сигурно още по-момичек, така че сега вече сте големи момчета, успешни момчета, златни момчета. Какво да ви пожелая? Колега, пусни нещо да изпея няколко песен, да ги поздравя тези наши шампиони и тези. Аз съм страшна. Плаша ли? Не. А ти си много секси. И така, сега за всички, за нашия екип, за всички хора, които са с вас в трудни и в хубави моменти,